С църковна служба и минута мълчание беше почетена паметта на жертвите на терористичните атаки на Лондон Бридж преди точно една година. В тях загинаха 8 души, а близо 50 бяха ранени. Възпоменателната церемония бе извършена в катедралата в Саутуърк между моста Лондон Бридж и пазара Бороу Маркет, районът в който трима последователи на Ислямска държава нападнаха невинни граждани с ван и ножове. На службата присъстваха премиера Тереза Мей, вътрешният министър Саджид Джавид, кметът на Лондон Садик Хан, лидерът на лейбъристката партия Джереми Корбин. Освен това и над 700 граждани, роднини и близки на жертвите, спасители, длъжностни лица. Любовта е по-силна от омразата, светлината е по-силна от мрака, животът е по-силен от смъртта. Това беше вярно преди една година и продължава да е вярно и днес. След това шествието стигна до Саутуърк Нидъл, южната точка на Лондон Бридж, където роднините на жертвите положиха венци и сведоха глави в едноминутно мълчание. В момента равнището на терористична заплаха във Великобритания е втора степен от петстепената скала, което означава, че има голяма вероятност от нови атаки. Според правителството, заплахата от ислямистки тероризъм ще се задържи на това високо ниво още поне 2 години и е възможно да нарасне допълнително, а освен това се увеличава и заплахата от крайно десен екстремизъм.